цигаρα, налей ми бирата. Нали когато си пиян говориш истината, искам да пия, да говоря истина. Не съм рапър, нито пък параноя. Ето ви една истинска история. Беден сирак, селско момче, сам самичък, къде са родителите? Година 2013, останах без майка и баща. Година 2015, работех, гледах двама братя. Година 2016, стек ми за Ердо, бягай в чужбина. Холандия, Амстердам ми адреза, бачка и Ердо, чакат те братя. Защо сте добрите страдат, лошите кропки копаят? Нека да говорим до неята, рекати с аудита, БМВ-та, пари, Мерцедес. Имах приятели, но са предатели. Кажете ви путки за колко пари? Кажете ви путки за колко пари? Продадохте приятеля си. Давай, още една запали, говори, до оста спомени. Ердо бояра, скоро ще ги кърти, що говори истини. Разплакани очи, с пресъкнали сълзи. Гледаш и не вярваш, но очите не лъжат, бе брат ми. Ей, няма да продължа, защото няма да има смисъл. Да, много са малко тия хора, дето ще ме разберат. Малко са, здравявам ги.